Galiba koruyorlar. Zaten doğru öyle. Ha. Çünkü. Sonra ne zaman sosyalist. Ha. Hayır, siz ne yapmışsınız? Tamam. Olmuştu. Ne yapmışsınız? Zaten çıkamayın. Stalin'in atıyor. Ay, yapmışım yapmaz. Кем дойде? Кем ти го чаях се учим. Че малко се спрема, нещо не е тук сега, но... Дето седиш, бе. Па да ти кажам, седам само пред аквариум. Иначе аквариумът ми вижте доле. Добре, да сте. Това си отрича горе. Ааа, да, официално. А е, да дойде? Да, да, масна. Какво е тази един мишни доле? Брат ми е доле. Да, да. Али, бува, да е супер.